Ако имах 40 минути за тренировка в фитнеса, ето точно какво ще направя, за да стане максимално ефективна. Първо ще се фокусирам върху цялото тяло. Ето какъв е планът. Ще комбинирам крака с бутащо и дърпащо движение. 3 серии с 90 секунди почивка между кръга. Правя крака, бутам, дърпам, повтарям още 2 пъти. След това втори кръг започваме с задно бедро, а за дамите може директно дупе. Второ дърпащо упражнение и комбинация странично рамо. Отново 3 серии с 90 секунди почивка между тях. И последният кръг, номер 3, бицепс, трицепс и корем. 2 серии до отказ без почивка. Ето една перфектна тренировка, която използваме с нашите заети трениращи. А ако търсиш като техните трансформации и искаш да свалиш между 5 и 20 кг и да стегнеш тялото си, ето точно какво да направиш. Пиши ми или коментирай инфо и ще ти разкажа как можем да ти помогнем с постигането на твоята цел.